Здравейте, благодаря ви първо, че отделяте малко време. Четох много внимателно позицията на Съюза на съдиите в България. Там две думи ми направиха впечатление, по-скоро две изявления. Едното е, че политиците са доказали, че не желаят независимо правораздаване и са отнели шанса, импровизирам малко, нали, в преразказа си, са отнели шанса на наистина независимите съдии. И второто така твърдение, което ми направи силно впечатление, това е, че ние ще плащаме скъпо, но манипулирано правораздаване. Ще ми бъде интересно, предполагам, че, нали, запознати сте по-добре от мен с текста и с смисъла на тези две думи. Манипулирано правораздаване и независимо. С какво точно е манипулирано и с какво е зависимо, от какво е зависимо правораздаването, правосъдната система в България? В тази система аз работя от 98 година. Пред очите ми качеството на работа девалвира, защото то зависи от подбора на кадрите. Подбора на кадрите се осъществява от органа, наречен Висш съдебен съвет. Този орган е инфилтриран политически, защото такова е устройството му по закон и по конституция. В парламентарната квота, чиято идея поначало е съдебната система да не се капсулира, за да може да има контрол на гражданското общество върху дейността на съдебната система, попадат хора, които са силно политически ангажирани. Това съчетано с факта, че до сега не беше предвиден пряк избор на съдиите и прокурорите от другата квота, доведе до това, че Висшият съдебен съвет в една или друга решителна степен се явява проводник на политически интереси. А това е много важно, защото Висшият съдебен съвет е отговорен за назначаването на председателите на съдилищата. Отговорен е за повишаването на съдиите и прокурорите в системата. Ясно е, че когато не качествата и начина на работа на определен магистрат, а други някакви непонятни съображения са от значение за кариерното израстване на магистратите, няма как да очакваме всичко в системата да е съвсем наред. Въпросът за мястото на прокуратурата или по-скоро за нейното устройство е другият важен въпрос, на който никой не желае да даде отговор. Защото когато структурата на прокуратурата е във вида, в който тя е сега, абсолютно йерархична, като всеки редови прокурор е подчинен на глава, няма как да очакваме редовият прокурор на своя глава да започне каквото и да било разследване. Това просто не е сериозно. Без да ви карам да говорите политически, това ли е така наречения сталински модел на прокуратурата? Това няма да е политическо изказване, защото това е въпрос на сравнително правен преглед. Ако другите прокуратури не са устроени така, значи това е. Във Франция прокуратурата, например, не е устроена така и няма такава овластена, свръховластена фигура. И тук не е важно кой е персонално главният прокурор. Няма никакво значение каква личност ще бъде той. Въпросът е, че така се създават авторефлекси за позируване на хора по веригата. Това е заложено в самия закон. И аз само искам да кажа, че още преди, няма да бъда точна, може би около 6 години, не съм сигурна, но в делото, по което България е осъдена, Колеви срещу България, проблемът с структурирането на прокуратурата беше отчетливо, много отчетливо и съвсем буквално разяснено. Благодаря ви.